Днес в рубриката «Школите на Варна» на Младежката информационна медия Youth Street Варна гостуваме на един много популярен клуб. Това е клуб, спортен клуб по тенис на маса Варна 2015. Тук е създателят, председателят, ръководител, треньор на клуба Александър Савов, който ще ни разкаже малко за историята на клуба, от кога се занимава с това, както и всичко любопитно, което може да ни бъде интересно за този спорт. Първо искам много да ви благодаря за интервюто, за интереса към нашия спорт и за интереса към нашия клуб. Нашият клуб е създаден през 2015 година във Варна. Може да се каже, че по-скоро нещата се случиха случайно. Всички, които създадахме и участвахме в създаването на клуба, сме тренирали първо в спортна зала, защото това беше единствената зала по тенис на маса във Варна. Оттам после преминахме един път, като започнахме да играем в нова зала, която беше направена в МОЛ Варна. И там се роди идеята да се учреди нов клуб, понеже имаше доста играещи, които не бяха картотекирани в никакъв клуб. И оттам така тръгнаха нещата, че се наложи да създадем такъв клуб. Той много се разрасна, даже капацитета и квадратурата на залата в МОЛ Варна, менеджера на МОЛ Варна я увеличи поради тая причина. И така се случиха нещата, че въпреки всичко на нас там ни отесня, станахме 60 ветерана, които бяха членове на клуба, 116 трениращи деца в школата, и се наложи да потърсим място, в което сами да можем да управляваме да менажираме. И в 2021 година се преместихме, вече наехме го ние като спортен клуб, помещение в двете кули на партера, което го обособихме и направихме една от най-модерните зали по тенис на маса. Може да се каже, че в цяла Европа поне такива са отзивите на хората, които са идвали тук при нас. Супер модерна зала с супер модерно оборудване. Ние използваме 14 маси на Butterfly, най-висок клас, най-скъпите маси. Подът ни е спортна настилка, която е послана върху цялата зала. Тя е Gerflor с 5 мм дебелина, което прави залата супер подходяща за провеждане на състезания във всякакъв ранг. Предполагам, че тренирате активно деца. Нека да кажем на каква възраст, нека да кажем кои са изявените ви спортисти за тези години и най-вече да обясним на родителите всъщност какво е тенис на маса като спорт, какво формира той, с какво е полезен за развитието на едно дете. Виждаме, действително залата е разкошна. Тук в момента активно тренират, имате и турнири, които провеждате регулярно. Да кажем малко повече за самия спорт. Всеки ли може да тренира? На каква възраст е добре да доведат дете, ако искат, нали, то да се занимава с това? Мога да кажа, че този спорт е един от най-достъпните като спортове, неконтактен спорт, искам да го така, който поради тая причина той нанася или почти не нанася никакви травми на състезателите, които го практикуват. Спортът е подходящ за деца над 5 годишни, понеже трябва да могат да запазват концентрация, но така или иначе ние сме, мога да кажа, вече професионалисти в тази област, понеже това нещо го правим 9 години. Успяхме да развием школата, успяхме да развием и кадри, които да развиват школата. Старши треньор в клуба е Виктор Янев, който е завършил Национална спортна академия по тенис на маса. Вече имаме подготвени педагогически кадри. Работим с групи деца, които са подготвителни групи, и работим и с групи за високо спортно майсторство. На родителите мога да кажа така, че спорта развива абсолютно всички качества
в едно дете. Волеви качества, физически качества. Няма качество, което да ни развива този спорт в децата. Така че аз бих им препоръчал да пробват. И ако им хареса, надявам се, че ще им хареса, тогава вече да запишат детето си да тренира активно. Да кажем за зелените спортисти малко повече, вашите шампиони към клуба? Варна 2015 се оформи като втория по класиране клуб вече във Варна. Ние бяхме 3 клуба във Варна, станахме 4, но така не че един от клубовете прекрати дейността си и останахме отново 3, като ние се класираме по класирания на второ място. Имаме доста сериозни постижения. Имаме 5 мъжки отбора, които се състезават към Българска федерация по тенис на маса. Имаме 3 женски отбора. Мъжкият ни отбор, един от мъжките ни отбори играе Виша лига, което е това е топ 8 на България. Така че можем да се похвалим с прилични успехи, така да го кажа, за да не се хваля. Както и при мъжете, така и при жените, така и при децата. Имаме постижения, при децата имаме, от момиченцата имаме в тройката на България, при момченцата също имаме в осмицата. Като цяло работата, която вършим, е не само развиване на детската школа и поради тая причина фокусът е да ги запалим, и да им осигурим възможността, те ако искат да станат на най-добрите, ние създаваме точно такива условия. Имаме кадри, имаме база, имаме и тази подготовка. Тъй като в момента тече турнир, тук и виждаме предимно мъже, всъщност това предимно мъжки спорт ли? Ами не е, но на практика се оказва, че повече мъже практикуват този спорт в световен мащаб, както и в тениса на корт, така и в тениса на маса. По-малко са жените и момичетата, което на мен лично не ми харесва. Правим всичко възможно да изравняваме бройката на момчета и момичета, на жени и мъже, които играят, но на практика мъжете са повече. Но това не означава, че този спорт не е хубав за жени и за момичета. Аз мисля, че точно напротив. То развива качества и при момичетата, създава хубава форма примерно не е както е при штангите, нали, примерно и при някои други спортове, които физически не са подходящи, нали, за жени. Тук жените и момичетата, които играят, при тях се създават и атлетичните усложения. Да, виждам, че е доста емоционален спорт, наблюдавайки реакцията на участниците тук за теб, които виждаме. Освен това, според мен, без да разбирам нищо, развива доста така ловкост, рефлекси, бързина, наблюдателност. Като гледам какво се случва, доста динамично е по принцип. На практика е точно така. Тениса на маса като спорт е супер сложен спорт, един от 3 най-сложни спорта в света. Това, което пише в учебника по тенис на маса е, че има над 30 вида удара по топката, което в комбинация с движението и посоката на топката, която се сменя. Това е спорт, наречен шах с топче. Това е наречен, нали, на жаргон, така се казва, че това е шах, който се играе с топче. Супер сложен спорт. Много мисъл, много бърза реакция. Става въпрос за части от секундата, не става въпрос даже и за секунди. Трябва да се взимат мигновени решения, без никакви колебания. И като цяло това го прави един много динамичен спорт, наистина, който и развива качества, които са важни много и за извън спорта. Здрава психика, бързи вземания на решения, борба за всяка, тук е борбата е за всяка точка, това се прехвърля в живота, борба за всяко нещо. Значи, тук качествата, които се развиват, учат състезателя така да се държи в живота, да бъде твърд, да не отстъпва при загуба на точка, да не се разстройва, да продължава да се бори. Като цяло нашия девиз е продължаваме напред, т.е. даже и да загубим. За нас загубата е нещо, което е поучително, не е нещо, което свършва. Т.е.
нас научат загубите, а победите трупат, как да кажа, победите трупат самочувствие, така да го кажа. Поздравления за това, което правите, и продължавайте се така смело и напред и нагоре. Благодаря. Аз ви благодаря много за интервюто. Пожелавам успех на целият този проект, в който аз искрено се надявам и вярвам.